България празнува на Гергьов ден. Честваме Деня на храбростта и на българската армия. А именно ден празнуват близо 200 000 българи. Всичко за празника. Сега в обедните новини от репортерите на Нова. Започваме с Данил Глишев, който е в центъра на София. Дани, тази година традиционният военен парад беше изключително скромен. Да, може да се каже, тъй като не участва друга военна техника, освен този хеликоптер Ми-17, който премина над площада с развятия национално знаме. Иначе тържествата тук традиционно се провеждат, но има и някои новости. Например, за първи път от известно време на сам оркестъра, националната гвардейска част, изпълни програма, която показа на зрителите, които се бяха събрали. На площада всичко завърши, но част от тържествата продължават и в момента можете да видите тук, разбира се, далеч по-скромно, с тържествена смяна на караула пред президентството. Това става точно в 12 часа, както си е редно, само че участват малко повече гвардейци. Обикновено те са 4-ма, които се сменят. Сега са 8. Хората са се събрали тук, виждате мнозинството, за да направят и по една снимка за децата. Все пак е празник. Нека да видим и още от тази атмосфера. Тържествата започнаха с църковен водосвет на бойните знамена. Велики Господи, молим те, подкрепи сърцата и волята на българските войни, за да обичат родината си, в която по Твое благоволение се родиха и израснаха, та да бъдат в състояние да изслужат вярно и предано. Каретата на площада бяха сформирани от всички родове войски. Отдавайки почет на свети великомъченик Георги Победоносец и отбелязвайки професионалния празник на нашите въоръжени сили, ние се прекланяме пред нашите предци, защитили правото на българския народ за национално самоопределение. Но освен държавен и военен, празникът Гергьовден е и народен. Хората идват, за да си спомнят за дългите години на службата си. Ние с любов влизахме в армията, с любов служихме в нея и с любов се излязахме. Това е от това място. Иначе традиционно в цялата страна, в гарнизонните градове, също има паради, скромни тържества, с които отбелязваме Деня на Свети Георги Победоносец, Деня на българската храброст. Даниил Глишев за военния парад в центъра на София. Още за празника след малко в новините.